colchões no chivo. Да, знае каква е игра. Готефор. Да, включиш на бързия главата. Ето на клипано. Аз накръщавам клиповете си. Но просто нямам време. Не, не е лоудинг гейм. Да, знам, но гейм чук. Не цъкнах бе. Аз ще го пусна. Не използвай този език. Какво прави той? А той не може ли без движение аз се изобщо? Това е много шумно! Знам, Ради. Няма ти звук. Ради, трябва да говоря. Звук! Звук! Къде е другата ти? Хора, че се къде там. А, не, не там. Къде е другата чувахте? Ради, стига, беше от тях за послед. Това е като се разлишаш към омлет, бе. Това е сега на слушалки, а и да чувам. Трябва да си забравя с това на фарта. Трябва да си забравя с това на фарта. Махнах нещата от това да се хлажда, да не е толкова си. Така търси. Търси. Може ли? Какво имаш? Игра. Сечен. С кое сечениш? Не се къп, ватам. Пунче. Не е така трябва да натискаш. Нема! Тво праща! Кра. Кра. Болга ми. Не, трябва да ти казвам на кра, че спакам. А къде са му ножовете? Абе, шегувам се. Няма да ви казвам къде са. Аз знам къде са. Не, не се го слави. Вече не е още мигът да се го славиш. Пеневете не са готови. Трябва. Отидете до интервюто. Просто... Гледайте... Не в моят канал, а напишете Готефор. Едно или две и три ще ви скочи, че как е без превръзки. Той ги носи, защото ножовете са. С веригите са му сгорили ръцете. Гъбня! Но колко ми лято ще ме даде да игра? Ти вече игра. Не съм, играм с дежа с секунда. Като стигна до миния. Играл сме те муки, ти играй един час. Препаднаха клоните. Защо една ли други хора в тази версия? Какво? Защо една ли други хора в тази версия, освен нас? Не знам. Не знам. В миналите версии имаше много повече хора. Това са много малко. Добре, Кратиус. Нашия план е екстремно бързо.
С това да работи, представиш колко сме силни. Пам помеш нещо ми прави. Забележете деталите по тревата. Тук ще опадали листа. Снегът. Огледнете се по-близо. Водата отразява се. Погледнете детайлите по обратната по нашият герой. Много добре са и направите град. Добре, отново нищо не правя. Какво ради? What the hitch? Сроте, че е ради. Къде някакво много хубаво момче. What the hitch? Стойте, стойте, стойте малко. И гледайте ме. Бери ги да направиш катана. What the hitch? Сори, сори. Виж нещо с срежачка да направиш това. Виж о, с срежачка да направиш това. Ради три хубавища нещо не е ръпо. Добре да кажем на тати. От другата страна ни. There do they call to me? Oh, there do they call to me? Oh, there do they call to me? Oh, there do they call to me? She's ready. Хора, за малко ли нямам да говориш? Ради, аз нищо не правя, аз сам гледам, аз не играя буквално. Аз кога ще играя? Вече не играя. Аз сам гледам, аз загуля, че е стига. А, не, ще си имаха прагърките.
it's hers. Must have not in the fig at all. See, I don't know what it is. Isn't it? I don't know. But I mean, what else do? She takes it out. You ready? Come here, I'll kiss you, bitch. Now? Now. Małpie poprawi. Nie każdy przyszedł. Idę za kochaniakiem. Małpie poprawi. Nie poprawi. Czysty. To the picture. Get me go. Okay. Let me dive up. This one. Ah, that put you. I put a stick right here. Ah, this one, let me dive up. Ah, that's good. Why are we doing this now? You need to know you can survive the journey. You got him, let me dive up, let me dive up. Depends on you. It's going to be the crack. Аз нямам крака, що не ми дават да си ги пите. Тича е бебе! Мол не иска да тича. Options. И пък това не е options. А не, options. Има специални неща за братовата. А как влезе тук? Нещо? А чрез options? О, броня. Е, няма не е. Няма да се ръщи. Той открих нещо малко, а стой бе. О, на мен е злато. Още злато. О, не, това не е злато. Фигърка. Не е фигърка. А нещо за брадата или нещо. More tracks? Yeah. But they're too long. Стопки. Вау, какво има там? О! Вау! Защо не прави на неандерталец? Радите са в студът. Да, са неандерталци. Ау! Да, все пак са неандерталци. Живеят с рънд. О, защо скачам с О? Някой да ми обясни, защо скачам с кръгче. Това ли ще обвини? Айди. Ще успея. Значи го хвана с брадва. Брадвата е най-мощното оръжие на света. Абе, то не тръгне ли насам, бе? Малки, но тук сте. Не, не си. Какво ще правя тук? А, не, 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 аз не съм по това. А, не, не, не. Па? Епа, ти аз съм... съм... А защо скачвам с кръч? Задръж! Банан! Е, идиот! Ще ти щупа на са. Какво правиш, бе? Ради, не ме. Не мога да го привеждам толкова бърз. Чета колкото мога. И каквото мога да прочитат. Аз ще съм с лъка, ти няма да имаш лък. Това е не. Говори да мълчам. Ко са ти, бе? Зомби! А как пускаш шкита? Мишо? А, с R едно. Или с L едно. А, с... Придам! Ой, перс, интелия.
Eu? Eu fui polícia. Eu fui polícia. Udre. Znam način kako. Zombie. Mychnie. No i wyprawnie. Patrz, ty damy gaśnie, co prostu wiesz. Ale. Stój, nie ma jak informacja. Co to jest nieźle? Zaraz ten jak posnąć. Nieźle. Tylko nie nauczyli za niego. Ale na górę. Много добро иллюстрировано. Добро и нека прочитано за тях, но може и по-красиво. Много добро иллюстрировано, по-добро иллюстрировано това. Я? Ууу! Добре. Може ли да играм? Малки, не следва съм. Мишо! Стой съм да проверя нещо. Не. Нямам да го следва. Не смена сам. Не сме били насам, тук намерих нещо. Вземи брандата. Първо е... е това. Второ... е това. И трето... е това. Бонус съндък. О, съндък. Не, не трябваше да го следим това малки. Намерих си. Ей, пау! Ей! О, не, обикновена ябълка. Ти сайкъл! То малко не ме следва. Нямаш ли да будиш? Аз ли съм ти водач? Или ти си ми водач? Ей, аз съм ти баща. Трябва да съм баща. Много пише ли аз? Аз трябва да ти водя, не ти мен. Мърдай. Ради стигмай там и ти дав. И любим мои туи. We do what we please, boy. No excuses. Айди! Айди минавай! Can I have my bow back now? Can you hit it from here? Мога ли го скипна? We should be closer. Ага. Скоча! Как се скача? Оле! I went hunting with mother a bunch of times. Never wanted to take me. Мишо! It was a wish. And... Мишо! Мишо! Как се търчи? Не, просто ходиш. Е, това е търчението ми. А как се додж? Няма. Хикс е търкаве. Като се оскачеш, което не е възможно. Ако да държиш повече време, но така ще ги замразиш. Ама с главата трябва. Прибери се, бе! Как трябва му. Не! Аз с R едно може да добиеш, докато брадвата ти е друга. Имаш някаква руда смачка и я. Зелени. Трябва там някакъв дебнята. Отстрани ми. Ето. Престани. Как беше щита? Ей, мину.
Какво трябва да правя тук? Дърпаш. И замразяваш колелото. И вземи си брадата. То ми вика нойс. Чакай. Ще ли да? Не ме помазваш. Аз се решавам къде да ходя. Ще обля. Почакай, бе. Аз съм неква чичка, по-скоро дър, так. Аз не мога да търча. Не, не стрелям. Ей, две трябва да държиш. Не стрелниш и попусни. Не в сърцето. А? Където черве. Квадрат. Значи не сме дървосекач. И такъв. Вет на живот. Не, Ради, не сме такъв. А защо го правим тогава? Защото... Аз не бих го убил. Не. Финиш, което си стартил. Момчето не иска да го убил. Това нещо е окро. I can't. Та, аз ще ти помогна. Живик. Чакай, тук ще има някаква гранада. Да си приготвя стол. Аз си доста прави. Част съм я гледал от YouTube, където гледате и е това. Там където е огънното си. Много е злобен. О, но! О, но, но, но! Къде бразата? Няма ли стрелни, а? Не, няма стрелни. Не, то ми мачка детенци. Oh.
tylko orgasma. Stay out of his way. We need to clean. Oh fuck! Go there! Go! Go crazy! To być posłanym tym. Ja dobra, ty już jesteś w dół. A, zaczynamy ty. O, nie. Wiesz. Ale zrobisz. Nie, nie, to nie, ty nie go gwizda. Trawa do, i tam, kiedy to gwizda, to jest sredat. Gdy możesz tego sredat. To zarezaj. A to gaj, pluj mi się. I też umrzesz. Tu do żawy. R3. Jestem w czerwień. Gdzie to znam? Wiem, że to wiem, co? To nie drcz. Ja jej nie lubię. Kratusy nie drczacą. A w sredu, że to wersja. Sam radzi, to jest prawdziwy był biał. Co? Co nie biał? To był ty prydyszny cwiatniak. Čak je bilo biti? A, dobro je knjiga. A, možem da tiče ne se pak najsebi. O, fuck. R3. Na tjak. R3, be! Sam punako ga stava. O, razkrsva. Ne, i po drugi put šta. Možda kogato zamrazim. Kojeto što stane, ako misli zdimaš. Не, не ставам так, сам когато свети черве. Е, сам. О, парички. А, не, на тук ли са? Не, на вратата. А не? Не, с не на тук. Ок, мраки. Накс. Вот иди им направи якото движение. Как се с ръце? Ерен, но... Защо не можеш с Ерен, но... А само... Не бе, Ерен, но удръж бе! Да... С ръце. Удръж бе. Ще ви накусам! То вече може да ги направиш. Няма начин как да се оживяваш. Какво? Добре, вече няма начин как да се оживяваш. Какво са ти? О, не. Леден. Хвана се. Трябва да го бие с ръце. Ех, мири. Ти на много порен се правиш, бе. Ти пукай му главата. Вими си, брат. А, чакай. Не, колко са ни здрави краката е. Ай, какъв. Това е за мен.
Paul! Shit, this is dinner. That's the thing that I can't reach. Inside, boy. Don't we go up against him? Only Kratos. Може ли аз да играя? Може да кажем тази. Ради вече може ли да игра? Аз съм малко. Ма ти каза преди един час. Още малко. А, само когато стигна. Чакай малко да. Манджи, Гозби, Анджи. Оооо, да, просто. Чакай. Как? Виждате ли това? Тикви. Какво е там? Значи как ще му дадеш? Ей сега, сам да стигна до бос. Ей сега, отново ще му кажа, ей сега. Anger can be a weapon. If you control it, use it. You clearly cannot. I haven't been sick in a long time. I'm better now. Oh no. Той не е добре. Значи си до нея. Добре, но аз ще слушам. Гад! Не, друга! Пред боса аз ще така. Не, няма. Ама то бос е толкова дълго. Боса! Слушай си! А къде е другия джойстик? Не знам! Не съм го скрил! Не съм го скрил! Какво ти бе? Ако ти клечо. Той е клечо. Той е клечо. Мисля, че той е Бога на безсмъртие. Имам това сам. Do
right. Ехе! Как та клечка к буми направи? Эх, как тук высыл, дисклечка. Incredibly disappointing. Не, разберем. Come on, then. Извади, братва. О, боже. Щит. Дай бы там бубжушку достала. Are you even trying? Вот острущий дорвет это. Сюда не уйду. Как трава да си хил няко съм на нас. Моя се търкаля. Не хоп, ти не се търкаш. Ама аз буквам, защо ме удира? Как ты хилова? Сейчас мы скачем, запомнил мой так. Сейчас, когда мне скотч ставил, я злым не губил. Скачи, дед. Или бы штукнул твой. Идвай, идвай, ну, только вас и утворен, али? Идвай, бей. Да, това е ключ. Трябва ли да натискам нещо? Да, ето. Ето тук. Удар! Махайте в думът ми. Това е моя дом. Не, махайте в думът ми. Ай с дървото. Айде! Не чакаш, не ли? През стената ще мина с теб. Ще е мъртъв. Абе не, то се регенерира. Разбира се. Отново е само филмич. О, той ми закупа. Имам ултимейт, почти. Ядоса ме. Ядоса се. Аз не игра. Ха-ха-ха. И това ще бъде. Кто е? Кто е бъде файн? Let's
така. Да, там е тая атака там. Не е така. Така е. Май специално тук е атака. Няма там тая атака. О, не. Отново е същата тактика. Той, не, той изменеди. Бяга, пускаме и това. Биеме. А, тук имам и още бой. А, тук съм се хел, хилно. Скоро в маска. То трябва да си прави нервника. Още има, нали? Да. О, да. Ама знам, че има още да удра. Аз не ги запомнил. Ще му щупя зъбите. Не искам да щупя. Копай, копай, копай. Бутай. Разцепих гората. Отдъхни си. Точно така. Чакай. Не може да е жив. Не може да е жив. Клечо. Ще да насепим земята на две. О, Боже. Разцепим земята на две. Аз само гледам сам. О, джойстика не спира да се репери. I can't feel any of this. Сега срещам, че ще им... Той... Аз се качвам и той някакво отгоре ме убива. Ай, аз съм целият червен. Миле си ми кървясо. Чум го много близо. Регенерация. I'm not my brother. You've given me what I wanted. It wouldn't have ended this way. But no. Let's finish this. Отново ли същата тактика? И тук скача. Къде? Не го виждам. Ама аз не го виждах къде. Да, ма ти не може. О, тук скача. Трябва да се дашвам на двете. Трябва да се дашвам на двете. Не, не, не справя срещу мен. О, Боже. Ама тук ги прави размешан. Не по последовател. Трябва да си много наблюдател.
Стой, бе! Тогава ползни просто. Стой! Можеш ли да му? Просто не рад да ме наричаш глуп. Този е много слаб. Хайде, идвай! Страхливо! Там пуска някакви стрелящи са. Не, ти страхливо. Не, той трябва да ми дойде. А, да. Не, така е тактиката, иначе няма да мога да го удара. Не, така няма да. Ето защо, защото той постоянно пуска и такива. Скоро ще ме ядосаш. И ще погасня. Скоро ще ме ядосаш, ще погасня. Ша, ме, бо, бо, шу, шу. Значи сега не ме е ядо. О, ще те душа. Ще те щупа на две. Ще ти стуча врата. Айде на мъжки. На мъжки. Назад иска на големите бицепси срещу телките. Не ми бъркай в устата. Абе, не ми бъркай в окото. Вратата, счупи му вратата. Айди. Без да умирам. Предишния път, когато го минавах, умрах около 10 пъти. Не, когато играх, не... Не, не ради стати. Стигам към до къщата и тогава. Спокойствие! Спокойствие! Ой, нали имаш сила за регенерация? Що не се регенерира? Използвам го като бастун. В момента аз не се движ. Това е филмче. А сега трябва аз да се движ. Камерата е ужас. Сега се регенерирах. Не, там какво се качи? Да, ебат, явно магнит на гърбата. Беше ли по-добок? Той повира да паме на жалко. Кога гледах там?
choice now. Prove me wrong. Yes, sir. Чё, газ? Сколько живут у меня? Восемь. Секс. Он кто мои мать, что ли? Я могу сесть кузыч. А, видишь, там уже... Как бы... Так что петра. Animals, I get. They're food. Draugr, they're supposed to be dead. But people, they're trying to survive too. Close your heart to it. On our journey, we will be attacked by all manner of creature. Close your heart to their desperation. Close your heart to their suffering. Do not allow yourself to feel for them. Pray for them. I understand. Not. Has this been here all this time? It was done. Why don't you help me up there? Can't wait yet. I can get a better look. That's good. Ты заключи и не пусни его же. Made it! Boy. Yes, sir. Ты малку. Я что-то баркак. Disciples fill them with gifts and hang them where thieves can't reach them. That one looked really old. Foolish. What is? Worshipping the gods? Gods care nothing for them. Men should not pray to monsters. Stave around our entire woods. But the stave's broken there. Did you cut those down? She had marked the tree she wished used for her pyre. Why'd she do that?
Come. No looking back now. So, how long will it take to get to the mountain? I do not know. Before winter falls? I do not know. Okay, okay. I don't see. No! Ben uğradır ya bu. Ben de uğradım. Boy.
fuck in this question. There's a Jötnar settlement ahead. Jötnar? Giants. You can read the writing. Some. Just the language is other now. I could all sort of connect this, so sometimes I can feel my way through stuff I shouldn't. No? Чтобы мы умели, кстати, лучше. Как закачивать что-то? What? Ага, скрокч. Ася, чудач, я как скачу. О, за братвата! Меня с него счупили! Ради, можно ли я заиграть? Какво? Так. Сложи книжку, когато на нея пишет. Ай! Стоит да подействуваме едно нещо. Thanks. То, вика ти. Not yet. Айде де! Аз ще му докажа когато плача. Нали би лови запаси? И би отдрав. Ку! Лупът. Бързай! Какво? Бързай! Какво? Два пъти едно и ерте. Да, то ми показва. Браво. То вика ми. Не ги запалвай. Малки, а ти ще се спомни ни кой. Remember, accuracy over speed. Ана, ако ти ще бъде, тя се съживявам. Малки, обаче... Ти не бива да живееш. Ети аз се, могат ли да се съживят?
Oh, nice Stella! Shhh! Andrei? Hey, vengo qua! Stai di giù! A sorte di giù! Vai di giù! Non ho più! Oi! Ma ti stai di giù? Ma non Eu tenho três. Tem que ser. Uma. Na terceira, claro, mas. Ui! Eu devia ir mais tarde. Fista, gato estrela. Santo vale? A gato estrela? Ты квадрат, просто квадрат, цакш. Ради можно астык. Гледах ти стрима, даже с ведах чувствует. Давай? Ради гледах ти стрима, даже с ведах чувствует. Грош. Почти колкото аз съм. Сана, къде съм? Read it. Ще ти, защото няма ни грамотен. Не че виж какво аз. Какво си не намерих? И виж! Това е он си. И да, гледах ти стрим, аз знам. Къде? Стената спада. Тука бе. Не тази тука. Виж пушиката. Да се пускам на ута. Да. Не. Стой така! По-добре да замръзи и го препукай сърце. Ама те са двама. Така стане много. Трима, четирима. Има още един край. Рамка. Свърши. Возьмете. Свърши. Не! С ер не можеш мяч. Мрак. Махни си. Не ми говори. Не съм виновна, аз ще си. Стражира сме! Ама аз кога ще играя, да снима? Когато спреш да ме стресираш. Аз... И убия тия. Тати! Ама може да си не... Не, мислях, че си... Нямам. Не са нямам. Окни! Брат,
Чакай! Ай, как мы следуем сзади? Быстро! Не! Интересно, что треба тут добивать? Не! Не! Ты ударил на ученицу к ней! Какво смеси, Джак? Ради. Аха, какво? Ти ми казваш, че ще ни дадеш царът, като ги убиеш. Докъде си? Така, тук виждам, че трябва да се катерим. Не съм. Чувам някой как. Стой. О, Боже. Нищо не знам. Чувам вещи. Знах, че чувам вещи. Де не брат? Бабу. Какво? Мама, ти ги каме! Как не ме чу! А ти са със слушалки не чу? Да, минус.
understand why that man attacked you at our house. I told you, boy. I know nothing more of it. I guess we need to get back up there. But how? Follow me. This chest is open. Другата обаче не помня къде. Мисля, че кой тук е. Той, според мен, чакай, къде ще не се внимателно. Ето тук надпис. Там бях. Чакай това. Някъде не е долу. Виждай. Тогава както не прави. Не е там да отпорам доста. Тук има някакво и таков. Не, това се върна. Само някакво нещо. Дан как да стигна там? Ще мисля, че сетих нещо. Чакай, може ли тук да е рот? Ради аз дойдох оттам! Да проверим. Чакай. Ето теб проверим. Стой! Ето тук дойдох точно. Все още ли са живи тия? И се бих с вещица, която беше отвратителна. Какви ужасни звуци издават. Не се спокойно, че са ужасни. Ето сега, лилавото е труба, червена лудък, а бяло е враг. Абе, труба към те. Ето. Следи се към момченце. Пиши. Пак, гледай, не си бъд. Ой! Добре. Ще разгадавам по картинки. А, той ти взял. Имал някакъв уби. После два бега хванали. Убили го и после го засители. Чакай малко да
разглеждам. Знам. Какво има тук? Не си бил тук. Ми прилича на мястото, откъдето е тук. Look here. Yes, sir. Why did you see me? Opa, I can't see. Before mamo. Не, тук виж, някъде да не е. Ето там. Ето така виж. Ран няма да е тук, аз и тук си бих с вещицата до. Ето на тук виж да не е. Или... Ради пръст. Видях я! Аз да поминем някак. Ай, там. Айде бе, човекът ми не иска да скача. Не, брадвата ти трябва. Да, знам. Ам, тук може да не скачаш. Не, моята брадва не е толкова далекобойна. Не, не беше на висок. Шш, мама да не чуй. Надишвам битка, защото ми пусна някаква странна мустика. Така че макай се. Да, имаше битка. Малък, макай се отна. Видим битка. А, чакай, това е брадвата. Ябълка. Пак. Apple Brownie. Ми... Това е. Ай, имаш ли? Имам мап. Стой. Ние откъде ни тръпнахме? Ето ни от къщата, минахме от тук, ей така, ей така, ей така. И сега сме ей тук. Аз ще играя много. Кърчете. Стой. Ами, свободно хора. Ами, трябва да лякаме. Обаче утре не снимаме.